Здравейте хора, аз съм LuboGamesBG и това е моят първи клип, в който ще снимам на Minecraft поредица. Сега ще разгледаме играта Minecraft, за който няма знае. Но ще направим Survival в следващия епизод, в който ще снимам на Survival. И ще разцекваме от време на време. Аз съм нов български коментатор, надявам се да ви харесвам и да успеем да се развием заедно. Скоро може да очаквате Caster Vlog с приятели, с геймери. После може да ви дам линкове отдолу в описанието. Ще чакаме само да билдне терена, че това ще е само като информативен клип или филм, в който ще разгледаме играта Minecraft. В Minecraft, в Creative Mode, в който сме ние, може да се лети. Ето както сега разправя. Ще отидем ето на този остров. Това е блокът Stone. Това на български му викаме камък. Това е Cobblestone, което е като кълдъръм. Това е нашата кал. Това е дърво, различно дърво. Торчове, това са факли, в които ние не ползваме вече. Това са стълби от брикчета. Това са лолчета, това са стени, по-скоро на български казано, с които може също да се строи. Има и саплинги, с които се засаждат дървета. Това за блокчетата, това са всички блокчета. Има разнообразни блокчета, с които може да се строи в тази игра. Ето има диаманти, както виждате, има стрели, има книги, ябълки, има храна за да оцеляваш, има какво ли не още, има книги, има отвари. Буквално Minecraft е една много разнообразна игра, която може да правиш каквото искаш. Това са от новите лодките, ще ви ги покажа след малко. С това нещо, с ширса, ще стрижат овцете. Това е запалка, има колички, компаси, разнообразни яйца, с които може да се прави каквото искат. TNT-та, което е динамити. Имаме и лъкове дори. Може да ловите риба. Имате разнообразни части от тялото за броня. Имате редстоун програми, ако обичате да работите с редстоун. Имате легла. Имате картини. Имате крафтинг тейбъл, с който се работи. Имате естествено столчери. Имате честове. Имате трап честове. Имате печки. В честовете си съдържате нещата. В печките може да си печете нещата. С брейнинг стенда може да направите вашите отвари. С енд портала се отива в енда и се убива ендър драгона. Това са блоковете, голда, айрона и всичките блокове на. Това са вратите. Така. Това е енвил, който има нормален енвил, леко щупен енвил и малко по-щупен енвил. Това е enchanting table. С него може да направите нещата си по-силни. Има тикви, има кейкове за ядене, торти, така наречените. Може да си ядете като сте гладни. Правят се малко по-трудно, но според мен е много забавно. И да, накратко казано, това е играта Minecraft. Ако ви харесва да снимам на нея, искате да направя синглплеер поредица, моля ви харесайте и коментирайте. Това беше от мен. До скоро!